Започват новините МС, мен Калин Иванов. Здравейте! Опасно горещо време в цялата страна, на места живакът удари над 40 градуса. Ситуацията с жегата в Северозапада обобщава сега Атанас Атанасов. Добър вечер! Добър вечер, Калине. Днес термометъра във Видин показа 39 градуса, в Монтана 38, в Враца само 35. В цялата страна, в 16 области, беше обявен жълт код за температури, достигащи до 40 градуса. В сряда и четвъртък остава горещо, като термометрите ще показват между 35 и 40 градуса. Топло, с температури около 20-22 градуса, ще бъде рано сутрин. В петък и събота ще бъде най-горещо, тогава температурите след обяд ще достигат около 37 градуса до 41-42 в най-горещите часове на деня. На места не са изключени и градус 2 по-високи стойности, така че да очакваме рекорди в това отношение. Нека да видим как хората търсеха различни начини на разхлаждане в Видин. Ние се намираме на градския плаж Баба Вида. Както виждате, хората, макар че местната власт забрани къпането в река Дунав, хората се разхлаждат по този начин, но има предоставени душове от общината и поставени чадъри. Вижте повече в следващия репортаж. Как се справяте с жегата? Караванки и Дунав. И дълги разходки по сянката и предимно на Дунав, да. На плажа, на градския и на караванките. Как смятате, дали е опасно за по-възрастните хора? Да, до голяма степен да. Жегата може да бъде опасна, особено в този сезон, в който е, в този месец по-скоро, който е, може би, най-горещия. И да, според мен е опасно. Хора като вас си намират и забавната страна на жегата. Така е, трябва да се развлича човек. Трябва да извлича ползи от всичко. Какво правите обикновено в такова време? Ами ето, под пейките на сянка, иначе. По плажове? Да. А тук във Видин къде? Във Видин не, около Видин. Иначе във Видин по басейни. Опасно ли е? Какво ще препоръчате на по-възрастните хора? По-възрастните хора да си седат вкъщи. Еми много е трудно. Та топлина само на сянка и на хладно. Какво ще препоръчате на хората? На сянка повече и повече вода. Според предварителните прогнози, временно понижение температурите се очаква към края на седмицата, като градусите ще бъдат около 35. Това е от мен към теб, Калине. Следим информация на Атанас Атанасов. Благодарим ти за това. Областният